Отново Деянов. Активен е Деянов в началото на срещата към Джилио. Опит за центриране. Пенев. Моке! Първа опасност пред вратата на Юрий Вирт. Комбинация между Любослав Пенев и Масена Моке можеше да доведе до първото попадение. Топката обаче след удара на тъмнокожия централен нападател на ЦСКА мина на около метър от напречната града. Виждате на повторение ситуацията. Пенев подаде към Моке и той с едно докосване от движение опита да изненада Юрий Вирт. Не бе точно обаче удара. Другото оръжие, което българите използват в началото на срещата, прави впечатление, са изкуствените засади. На няколко пъти защитниците се изтеглят, но пък гостите до този момент се справят. Центриране към Моке. Посегна Моке. Нанесе удар и явно защитник е играл с топката след удара на Моке. Ъглов удар за ЦСКА. Методи Деянов ще изпълни. За първи път от началото на сезона в стартовия състав на ЦСКА не присъства Йордан Лечков, който обикновено изпълнява всички статични положения. Сега с тази задача се е нагъбрил Методи Деянов. Владо Манчев 1-0! 1-0 за ЦСКА. Владимир Манчев след това чудесно изпълнение на ъглов удар от Методи Деянов. Топката е в мрежата на Юрий Вирт. 1-0 за ЦСКА. 23-та минута на срещата, 1-0 за ЦСКА. Радостна картина са тези привърженици на ЦСКА. Методи Деянов изпълни ъглов удар, радостни са и в треньорския щаб на червените. Методи Деянов изпълни ъглов удар остро към първата града. Там скочи Любослав Пенев и леко плъзна топката с глава назад към задната града. Там непокрит бе Владимир Манчев, който с шпагат кара топката в мрежата. Чудесно начало на тази среща. 1-0 в 24-та минута на срещата. Добре се намеси Тодор Янчев точно пред наказателното поле. На няколко пъти Янчев отнема в ключови моменти топката от играчите на Шахтьор. С много голямо желание играят футболистите на ЦСКА. Дано да издържат през всичките 90 минути. Грубо влизане сега на Даниус Глевецкас. Да видим решението на Руд Босен. Истината обаче в тази ситуация е, че украинският защитник Даниус Глевецкас игра за топката. Владимир Манчев го изпревари и Даниус Глевецкас извърши нарушение. Методи Деянов ще изпълни. Ще могат ли да извадят още някоя такава ситуация, някое заучено положение футболистите на ЦСКА? Пенев! 2-0! 2-0 след второ центриране на Методи Деянов. Любослав Пенев прави резултата 2-0, а привържениците на ЦСКА правят опит да навлезат на терена. В 40-та минута на срещата 2-0 за ЦСКА. Автор на гола е Любослав Пенев след второ чудесно центриране на Методи Деянов. На трибуната невероятно радостна е и Стефка Костадинова. Мисля си, че хубаво би било, ако синът на Любослав Пенев види това попадение. След време виждате изпълнението. Любослав Пенев, един от най-големите действащи голмайстори в момента, не само в България, но и в Европа и света. Прави резултата 2-0. И опасност Зубов, мисля, че измъкна очи в очи с Ненад Лукич. Браво на Лукич! Отлично спасяване на Ненад Лукич. Смело можем да твърдим, че в тази ситуация югославският вратар на ЦСКА спаси отбора си от попадение. Зубов се измъкна очи в очи с Ненад Лукич. Опита да пусне топката високо над вратарят на ЦСКА. С лявата си ръка обаче Лукич реагира много добре. Сега ще видите тази ситуация. С дясната си ръка е реагирал Лукич. Това не е толкова важно, разбира се. Най-важното е в този момент, доколкото може. Всички зрители на стадиона бяха преди секунди на крака, подкрепяйки отбора. Отново атака на гостите. Тази вече е опасна. Блестяща намеса на Ненад Лукич. Ненад Лукич внася спокойствие в състава на ЦСКА.
в тази среща от началото на второто полувреме. Втора негова решителна намеса. Сега именно той, докато вие гледате това повторение, призовава зрителите да подкрепят отбора. Аут. Агахова спечели единоборството със Светлио Петров. Добре, че отново е Ибрахим Агай с много висока оценка в днешната среща. Включва се в атака. Методи Дянов не пожела да му подаде на него. Любослав Пенев, дано сега му опровергае за липсата на бързина. Подава към Методи Дянов. Владимир Манчев е сам. Задържа Методи Дянов. Удар. Топката е в Ибрахим Агай. Удар на Гай. Прекрасно спасяване на Юрий Вирт. Току-що вратаря на Шахтьор доказва защо украинските журналисти го наричат Пантерата. Много силен, много точен удар на Ибрахим Агай в долният десен ъгъл на Юрий Вирт с великолепен плонж. Комплименти за този плонж на Юрий Вирт. Центрира на Методи Дянов. Янко Вълканов се е включил в атаката на ЦСКА. Сега обаче украинците атакуват точно през неговата зона. Геннадий Зубов с топката. Трябва да бъде фаулиран, да му бъде направен тактически фаул. Геннадий Зубов. Отново топката срещна крака на Галин Иванов и след това Александър Томаш я избива в странично хвърляне. Много опасна бе тази контратака на украинците. Виждате колко са грамотни тактически играчите на Шахтьор. В момента, в който видяха включването на младия Янко Вълканов, веднага проведоха атаката си точно в неговата зона. В ляво Джилио е свободен. Манчев е изведен очи в очи с вратаря Вирт. Сега трябва да бъде вкаран третия гол. Сили не стигнаха на Владимир Манчев в тази ситуация. Влезе в наказателното поле. Все още бе с крачка пред Окоронкво, но в момента на удара тялото му остана назад. В такива моменти е много важно тялото на всеки един футболист да бъде приведено напред, така че при удара топката да не се вдигне високо. Янко Вълканов отново чудесно включване на този млад футболист в атаката на ЦСКА. Печели ъглов удар. Да си призная, в началото на втората част, когато разбрахме, че Янко Вълканов ще бъде на терена през второто полувреме на мястото на Георги Антонов, не мислихме, че той ще затрудни особено много момчетата на Виктор Прокопенко. С играта си обаче младия Вълканов доказва авторитета си. Методи Дянов, града! Гол! 3-0! Владо Манчев 3-0. Чудесен резултат в полза на ЦСКА. След това чудесно изпълнение. Дано нашия режисьор Григор Николов види, че съвсем близо до нас Любослав Пенев и Методи Дянов се прегръщат. Двама футболисти, които с начина си на отиграване на статични положения, ъглов удар или центрирания, просто донесоха победата за ЦСКА в тази среща. Отново ъглов удар. Любослав Пенев центрира на близката града за удоволствие на тези 13 000 зрители. Методи Дянов бе най-съобразителен на границата на вратарското поле. Отправи остър удар. Топката срещна градата. Юрий Вирт не можеше да реагира по никакъв начин. Най-съобразителен отново във вратарското поле бе Владимир Манчев. 3-0 за ЦСКА. Убеден съм, че не сте очаквали, уважаеми зрители, червените да водят с 3-0 на Шахтьор. В само 10 минути преди края на този матч трябва да бъдат поздравлени всички футболисти и Аспарух Никодимов за начина, по който играят в тази среща. Сигурен съм, че, уважаеми зрители, изпитвате огромно удоволствие от начина, по който българският тим води матча. Ето отново атака с няколко поредни подавания. Методи Дянов, удар на Методи Дянов, града! О, какъв удар! О, какъв удар, разтресал градата. Още се клати на пречната града зад Юрий Вирт. Чудесна атака на българите. Флория. Зубов. Чудесно подаване към Флория, неприятно. Ненад Лукич. Ненад Лукич не само улови топката, а срещу него бе извършено нарушение. Това е последният съдийски сигнал в срещата. ЦСКА напълно заслужено, смея да твърдят, след най-добрата възможна игра, която червените могат да покажат на този етап, победи украинския Шахтьор от град Донецк с убедителното 3-0.